Здравейте, казвам се Преслав и работя като оперативен менеджер във фирма Мистер Дончев. Занимаваме се с грижа на зелените площи, като в момента поддържаме един от най-престижните жилищни комплекси в България. Работим с уреди на Штил, в момента също работим с уред на Штил. Тествахме го и първите ни впечатления са много добри. Той е много тих, много лек, много удобен и в същото време много силен. Това позволява да работим през целия ден, така че да не нарушаваме спокойствието на нашите клиенти. Предпочитаме уредите на Штил, акумулаторните уреди на Штил. Те са доста мощни, издръжливи и удобни. Колегите са доста доволни от тях и работят ежедневно с тях. Първо, при тях няма обслужване на двигател. Второ, няма разливане на гориво в автомобилите и неприятен мирис след това.